Ливата ли си искаш? Дипко, къде имаме бивинцето? Вече. Ще приказваш ти вече, а? Може да е свързано с ключа. Да, ключа за разгадаване на кода. Да, може да е всичко. Изречение, дума, книга. Как обича само да я мазят. Как обича и гледа в обектива. Мазвате я вече. Тани изсипа си тук чайчето. Малко да се отвърне често да на последното. Вече си пеем. Снимаме ли се? Снимаме ли се? Обаче гледай как гледа съсредоточено. Ще става манекенка тя. Манекенка. На снимачната площадка излиза Аделина Димитрова. Не знаеш какво следва. Айде. Ай, хоп, буф. Така подопенце. Айде подопенце.